Здравейте, малки приятели! Нека нашето вълшебно пътешествие да започне. Аз съм Алека, вашият весел водач в чудния свят на числата. Готови ли сте за вълнуващо и забавно приключение? Днес ще научим цифрите от 0 до 9. Ще броим, ще играем и ще се смеем. Елате с мен, започваме сега. Цифрата 0, тя е първа, като балонче лека кръгла. Няма нищо, но е важна, с нея броим, тя е нужна. Знамен за 0, яхтата плува, вятърът пее, слънцето грее. Цифра 1 е най-напред, винаги води подред, като балонче във висините, жълто високо със светлините. Знамен за 1, капитана на пост, вятърът бушува, морето лудува. Цифра 2 е вече тук, като малко пате беглец. 2 балончета зелени, вятър весело ги вее. Знамен за 2, яхтата танцува, чайки кряскат, вълните шумят. Цифра 3 е интересна, за изписване е лесна. Тя е малко завъртяна, това я прави и стакана. Знамен за 3, небето се готви да спи, нощ настъпва, пламват звезди. Цифра 4 е право вред, събрани камъни стоят, 4 камъка до мен в градината в този ден. Знамен за 4, зората пробива палубата, като шира се вдига. Цифра 5 е като слънце, пет слънчо гледа на поляна. Тя е весела, голяма и ярка, с нея денят е прекрасен. Знамен за 5, морето кипи от силни вълни, яхтата ръмжи. Цифра 6 е като лъч, 6 пеперуди летят на кълъч, обикалят под светята и небето, рибки скачат в езерото. Знамен за 6, повете далечни, но сърцата ни близки и вечни. Цифра 7 е висока, 7 дървета в гората. Тя е силна и могъща, върховете прегръща. Знамен за 7, се вее в синхрон, яхтата плува, има мусул. Цифра 8 е красива, вечността е нейна сила. Свети ярко в небето, тя магическа е в сърцето. Знамен за 8, дъжд ще вали, котата капитани ти приготви. Цифра 9 е като дъга, 9 светя блестят в дъга, в небето с усмихва грее, тя сладка като тебе. Знамен за 9, яхтата пори вълни, свободна като птица лети. Малки приятели, нашето приключение с цифрите приключи. Справихте се страхотно. Алека е много горда с вас. Ако сте пропуснали нещо, гледайте отново. До нови срещи в следващото забавно пътешествие, където ще научим цветовете. Не спирайте да учите и мечтаете. Алека ви изпраща голяма усмивка. Довиждане и до нови срещи.